Едно джипче, което дойде с доста изморена визия заради фаровете. Добре ли? Да си продължаваме? Адекватно ли изглеждам? Едно джипче, което дойде при нас с доста изморена визия заради фаровете, нарушеното лаково покритие на пластмасите на фаровете. Заради това покритие фара не свети адекватно. Освен, че ще полираме и поставим фолио тук, ще монтираме LED система на Фарове Life, която ще допринесе за приятното пътуване през денонощието. Забелязват се цепнатини във фара заради бруталното изгаряне през годините. Сега ще замериме как свети фара с това състояние на фаровете. Замерваме шофьорският фар. В момента с това състояние на фаровете изкарва 900 лукса от метър разстояние. И вече може да се види, фаровете са готови, шлайфани са в дълбочина, пукнатините, които бяха по пластмасата, вече ги няма и е поставено прозрачен PPF, който ще защити фаровете в най-дълъг срок от време. Вече виждате, разликата е двойна. При същото разстояние замерването дава 1700 лукс. Ето, сами виждате, вече на пътя през вечерта може да се движим съвсем спокойно. Това е на къси светлини. Ето, сега се разминаваме. Не виждаме зъбите и очите на хората, значи всичко е наред. Никой не ни пресветка, че пречим и ние продължаваме да виждаме по същия перфектен начин